So curious to you guys. Какво става? Аз съм да и Фатала и това е тъглянето от победителите за да участват в мапа Herobrine Return. Трима са се записали, малко кофти. Но добре, двама ще изтеглиме, двама са победителите. Пишеме random.talk. И сега беше сега, значи, да, максимум 4, минимум 3. Генерейтваме. И победител е номер 2. Me gusta, subscribe. Това е първия, който е изтеглен и ще участва с мап на Herobrine Return. Още един път. Видяхме, че спечели номер 2. И номер 3 печели. Това е Rotom Deums. И това са двамата записали. Ме го се subscribe и нека си Rotom Deums, нека знам. И да, момчета, вие печелите, ще ви пиша налично и това беше теглянето. Чао!